Здравейте! Тема в днешното наше ревю са два изпарителя на OBS. Това е OBS Engine, това е OBS Engine Nano. Тоест обратно, това е Nano, но кутийките са еднакви, както и те изглеждат еднакво на външен вид. Значи това са изпарители, които са за инхалация най-вече, като наното е с един нагревател, а само енджина е с двоен нагревател. Така, какво представляват вътре? Пристигат в добре опаковани, в кутийки, на които има стикер отзад за изтриване, на който може да прочетете дали е оригинален изпарител или не. Така, ето двата изпарителя. Както ви казах, на външен вид са абсолютно еднакви. Да започнем с един от тях. Това е OBS Engine. Така, в кутийката има резервно стъкло, шестограмен ключ и под капака съответно има инструкция за експлоатацията, в която са нарисувани основните неща, как се сага нагревател, как се пълни и така нататък и така нататък. И малка кутийка, в която има памук, резервни оринги, винчета за закрепване на оринга и съответно един нагревател тип Fused Krypton Coil, т.е. с две ядра. Сега още веднъж да видя дали това наистина е кутийката на наното. Е, сега ще разберем. Така, отваряме го и разбираме нано ли е или не е. Нано е. Така, на външен вид, както казах, двата изпарителя са абсолютно идентични, както по зареждане, така и по регулация на въздуха. Единствено се различават в базите и в обдухването. Ще разберете след малко защо. Така, ето енджина какво представлява. Дрипка, която е стандартна 510, но тук е с външен диаметър от 13 мм и вътрешен диаметър от 9 мм. Разбира се, отвора на въздуховода е по-малък. Отвора на въздуховода е 7 мм. Така, как се обслужва, след малко ще ви покажа, да ви покажа основните неща. Регулацията на въздуха тук е отгоре, отдолу няма нищо. Тя е с една безкрайна гривна, с която регулираме въздуха. Въздуха е с горно подаване при този изпарител. Зареждането е много просто. Търсим къде е символа една капчица. Ето го тук. Има символ една капчица. И точно над нея е отвора. Дигаме нагоре гривната и виждаме един огромен отвор, през който много лесно може да пълним изпарителя. И двата изпарителя са с обем 5,3 мл. Така, всички съединения се движат изключително плавно и меко, просто прекрасно изпълнение като механичен вид. Така, долу има съответно Design by OBS и модела и съответно серийния номер. Така, пина е позлатен, не регулируем. Така, изпарителя не се разгубява много, значи развъртаме основата и всичко излиза навънка. Така, да ви покажа още какво има. Следващото, което може да отворим, това е резервуара. И до там. Така, резервуара е завинтен здраво, обаче, за да го отворите, трябва да запъните пръста си в този отвор или да ползвате някаква салфетка или, както казват руснаците, трепачка. Запъваме го тук, защото първоначално той е много стегнат. След което развиваме ето го и резервуара. Резервуара се вади
стъклото се вади от тук така. Има много интересна вътрешна армировка на стъклото, която няма да го предпази от удар, но всего рода ще задържи по някакъв начин нещата да не се повредят повече. Същевременно и тая част се използва за крепеж между единия и другия, едната и другата част на изпарителите. Така, ако сваряте стъклата за подмяна, оринга, който е, забележете, оринга е квадратен, който е, означава, че уплътни много по-добре от стандартния кръгъл оринг. Оринга го слагате тук в гнездото и след което завивате. Завивате и ако искате хубаво стягане, запълвате с пръст примерно и въртите до пълното му стягане. Така, да видим какво има вътре. Значи, изпарителната камера е двустенна. Тоест има една вътрешна страна и една външна страна, на която тук има съответно надписите и ембремите. Обдухването, казах, на наното е не отгоре влиза въздуха, но обдухването е странично. Тоест въздуха влиза от тук, през тези отвори, през двойната стена на изпарителната камера, като същевременно охлажда, което е много добро решение по принцип, и през тези, ето тези странични отвори, от едната и от другата страна. За да може тези странични отвори да се паднат както трябва на самия нагревател, т.е. единия отвор да се падне от ляво, от другия от дясно на изпарителя, тук имаме едни изрази, ето този и този, които са различни. Същи изрази има и на основата, ето тук е широкия израз, тук е тесния. Тоест, когато слагаме основата, виждаме къде тя паса, много лесно става, между впрочем, с няколко опита. Докато свикнете, после става от първия път, въртите много леко, докато изразите влязат на мястото си. Ето ги влязаха, след което завъртате и затваряте изпарителната камера. Така, сега, ако искате ембремата да ви се падне където трябва, специално при този изпарител, трябва да наместите стъклото. Или съм го стегнал малко, или съм го стегнал много. Я да видим на къде мога да се движи. Явно трябва много да се притисне, за да се паднат ембремите където трябва. И тук още малко и почти дойде, обаче мен това не ми харесва, затова малко ще върна. Ето стегнат, много трудно се навива затегнат танк, което е хубаво от една гледна точка. Така, след което затваряме, ето го съвсем леко, завъртаме просто. Въртим, докато усетим, че влиза, ето го влезе в процепите, след което затягаме. И ембремите се падат на място. Така, това е разглобяването, изглобяването на този изпарител. Така, какво има в самата изпарителна камера? Винчета, които са с 6 грам, какъвто присъства в комплекта. И два прореза за закрепване на нагревателите, които са на различно ниво. Т.е. когато сложим един нормален койл, ние знаем, че винаги единия край на нагревателя е по-високо от другия. Т.е. когато е центриран така, единия му край винаги е отгоре, единия отдолу. Затова те са изрязали и съответно на различни места тези изрази. Изразите, между прочим, не са малки, с размери 2,6 по 1,5 мм, така че всякакъв нагревател ще влезе. Така, тук се сага нагревателя, ще има отделен клип за това как се прави и как се сага нагревателя. Закрепваме нагревателя и двата памука от тук се прекарват надолу. Целта им е краищата да стигнат додолу. В долната част на
изпарителя благодарение на ето този отвор, долната част на основата, да я наречем, се пълни с течност и течността от тук през памуците омокря целия нагревател. Така, оставям го отворен, за да разсъждаваме и върху другия изпарител. Така, OBS Engine, без нано. Абсолютно същия начин на пълнене, отгоре, абсолютно същия въздух. Абсолютно същата дрипка. Изглежда идентично, с изключение на това, че като го отворим, виждаме един дек, който е за два нагревателя. Това е тип Velocity дек вече. Има 4 отвора тук за закрепване на два нагревателя. Тук отново имаме добра възможност да закрепим нагревателите както трябва. Т.е. когато закрепим нагревателя, едната му част е тук, другата тук. Съответно от обратната страна на обратно. Единия край на нагревателя е тук, другия е тук. Това е принципа на всички Velocity декове. Така, през четирите отвора съответно промушваме памука и по абсолютно същия начин се взема течността от долната част на основата. Така, разликата каква е, че тук двата израза, освен това, че има други декове, двата израза са еднакви. Тъй като това е двунамотъчен изпарител и заради това, че има друг тип обдухване, няма значение от коя страна на на изразите се паднем. Защо е така? Ето виждате двата еднакви израза и другия начин на обдухване. С отвори отгоре. Това е въздуховода, а това са двата отвора за въздуха. Тоест въздуха влиза от тук и обратно се връща през паровода. Така, интересното е, че тук стената на изпарителната камера вече не е двойна. Единична е. А въздуха влиза просто от тук. Сега, стъклото се мака по абсолютно същия начин. С запъване. Така, от тук нататък изпарителя. Това предполагам също може да падне тая гривна, въпреки че тя не ни носи никакъв, няма никакъв ефект. До тук се разглобява. Края на паровода е развалцован и занитен за стената на изпарителната камера. Между впрочем, изпарителната камера се върти изключително меко и нежно и бих казал мазно, както всички неща по този изпарител. Ето обратно зъби. Между впрочем, тези части също са еднакви. Завиваме резервуара, като гледаме отвора да се падне, надписа да се падне тук, въпреки че това тук не е фатално, защото това се върти. Така, след което пак по същия начин може да слагаме просто капачката. И завиваме долната част на изпарителя. Ето ни готови. Така, отново по златен пин, надпис OBS Engine без нано, сериен номер и така нататък. Сега, какви са основните разлики между двата изпарителя? Значи, най-напред дековете. Това е дек за един нагревател, това е дек за два нагревателя. Разликата има и в обдухването, много е важна. Едното обдухване на енджина е горно обдухване, а на наното е странично обдухване и същевременно охлаждане на стената на изпарителната камера, която е също много добро решение. Така, има още една разлика, която е сега ще ви демонстрирам. Така, отварям въздуха до края. Сглобявам този изпарител.
Така, и отварям и на него въздуха до края. Искам да чуете звука от енджина и от енджин наното. Ето го звука от енджина. Ето го звука от енджин нано. Между другото, енджин наното е една идея по-шумен заради сложното движение на въздуха. Ето ги отново. Не бих казал, че е по-силно, по-скоро звука е по-особен. Значи това е звук при положение, че вътре нямаме нагреватели и така нататък. Тук отново в кутийката има същите неща, резервно стъкло. Тук са решили на енджина вместо 6-грамното ключе да сложат 6-грамна отвертка, което е лично много добро решение, защото по-бързо се навиват нещата. Отново вътре има книжка с описание на това какво се прави. Сега още какви разлики има. Разлики има в... Да проверим тежината как е. OBS Engine 52,85 грама. Айде да се денурираме брача. Ето го 0. Наното 51,59, има 1-2 грама разлика между тях. Така, това е което е за тежината. И двата изпарителя са 25 мм, и двата изпарителя съдържат, могат да съдържат 5,3 мл течност. Като пак казвам, енджина е с 2 намотки, наното е с 1 намотка. Сега, това беше за самите изпарители. Ще ви покажа и как се слага нагревателя. Ето ни със слагането на нагревателите. OBS Engine Nano. Слагаме резервуара и поставяме нагревател на дека. Избрал съм този нагревател, който е Fuzet Krypton Coil. 6 навивки, двойно ядро, 2 по 4, 0,4 мм с 0,2 обшивка от моите запаси. Така, развиваме винчета на дека и поставяме, както казах, нагревателя. Тази част, която е отгоре, влиза тук. Само че той нагревател е на вид наобратно. И ефекта не се получава. Трябва да използвате нагреватели, които са правилно навити. Моя е на вид наобратно и вижте какво се получава. Точно обратния ефект. А когато се сложи от другата страна, виждате как застава точно. Нагревателя просто ми е навит наобратно. Както и да е, това няма съществено значение, освен това, че нагревателя ще стане накриво и лично мене ще ме дразни, но както и да е. Така, изправяме. Аз мисля, че това беше... На колко е навито? На 3 мм е навито. Просто изправяме нагревателя ето така и го центрираме така, че да е над отворите за въздуха. За памука, за да може да влезе памука удачно вътре. Ето го така, стягаме го. След което го аранжираме, за да застане на място.
Ето това е правилно поставен нагревател по средата и съответно в правилно позициониран. Така, вадим вече 3 мм ос. Така, съответно отрязваме. Тук трябва с секачки да подхождате, защото фузът крептан койл е доста дебел койл и с ноктуризачка е малко реко трудно. Целта съответно има секачки. Така. И сме готови за поставянето на памуците. Вземаме, аз ползвам бейкън памук. Вземаме от тук едно парче бейкън. Съответно преценяваме какво парче да щипнем от него. Формираме го рекичко. Ето така и сме готови за поставяне. Малко много е, отнемаме и примерно в някакъв е такъв порядък трябва да се движи памука в нагревателя рекичко, защото в противен случай сме вкарали много памук и съответно няма да получим обмокрене. Преценяваме изводите докъде да ги отрежем, значи памука трябва да стигне долу. По-добре е в началото да отрежете малко, отколкото да не ви стигне памука и да се наложи да го правите от начало. С помощта на тези много приятни ножички от магазина го формираме и съответно го натъпкваме в отворите. Ето го. И памука реко опира в дъното. Съвсем реко. Ето го и тая страна. Натъпквате го просто и памука много реко да опре в дъното или хубаво е да опре, да, за да може оттам да вземе и последните капки. Така. Ето ги двата памука. Слагаме течност. Желателно е тя да е 6 мг с 6 мг никотин. Не с повече, защото може да имате проблеми от силни удар. Ако искате повече, служете, но моят съвет е 6 и надолу мг, защото ударът е доста силен. Така, намокваме памука и сме готови за пробата. Така, сглобяваме. Дори изпарител е по същия начин, затова не ви го показвам, просто там има два нагревателя. Значи тук има, ето го, ригна. Основата се завива много лесно, след втория, третия път вече човек съвсем свиква. Така, и изпарителя е готов. Зареждане. Зареждането, както казах отгоре, ето, съвсем елементарно. Пълним докато течността напълни абсолютно всичко. Ето тук вече сме и затваряме. Така. Ето го изпарителя до края пърен и нагласен. Аз ще го нагласа на половината въздух. Сега да вземем някакъв подходящ мод. Мислех с кой мод да го подкарам и се чудя, това е DNA200 в този си вид. Друго DNA200 на Smoking Maniac, един мод, който вече е на година и нещо е прекрасно работи. И да се похваля, това е DNA250 в същата кутия, само че с не батерия 10 мА, а с батерия 1
1.3, ето как стои. 1312 мА, 12 В батерия, а това е Polaris заради ресното пълнене и уникалния дизайн. Да виждаме двата си нагревателя по всяко време. Така, обаче в края на краища решавам да мина на едно старо DNA, DNA 40 в една здрава кутия, мод, който се е доказал за тези години като изключително здраво направен, поне за мене. Така, тук най-вероятно ще има включен температурен контрол. Да го погледна. Да, температурния контрол после се изключва. 0,34 Ом на 40 Вт. И отворен на половина въздух. Вкусът е добър. Вкусът е добър и парата е обилна. Разбира се, това нещо може да го да му дадете по-голяма мощност, но в случая аз не виждам къде е нагоре за еднонамотков нагревател повече мощност, а е, освен това DNA-то е 40 Вт. Добър вкус и хубава пара. И 5,3 мл не са никак малко при това ресното зареждане. Изпарителът е изключително къс. Значи той без дрипката е 40 мм, а с дрипката общо е 50 мм. Така, чудесно застава на 22 мм изпарители, като има малка стъпка тук заради това, че моят конектор е издаден. Но при положение, че изпарител е нормален, ето го тук, това е пак 25 мм нагревател, виждате как това нещо пасва. Без никаква разлика, винаги има по няколко милиметра разлика повечето модови, не са точно 22, така че на един 22 милиметров, на един стандартен мод, 25-тицата ще стои много добре. Разбира се, ще го пробвам по-нататък и в температурен контрол. Сега беше целта просто да изпробваме как е като вкус и като пара. Доволно пара, ето виждате барончето долу. Още един път ще опъна, за да ги видите пак. Ето те и сега са. Ето ги барончетата реко се придвижват нагоре. Изпарител, който със сигурност няма да протече, заради пълненето отгоре, и въздуха, който влиза отгоре, де-факто не може да протече този изпарител, освен ако нямате някакъв скапан орин, което е също един плюс за... Не съм опитвал как е с до края отворен отвор, аз по принцип не съм много по инхараторите. Вкуса стана реко по-приятен, заради понижената температура на изпаряване, заради по-голямото обдухване, вкуса реко стана по-приятен с напълно отворени отвори. Да, тук определено вкуса е една идея по-приятен. Температурата вероятно е паднала с едни, по моя преценка, едни поне 15 градуса е паднала температурата, поне до толкова мога да усетя разликата. Това беше за изпарителя OBS Engine Nano и OBS Engine от мен, от Smoking Maniac. До скоро виждане!